Започват минутите за разговори и коментари в студиото на Уикенд с Мия Сантова. Ако направим бърз исторически преглед, ще видим, че всички модерни форми на капитализма са доста променени. Съвременният капитализъм се е развил значително, ако го сравним с този от началото на индустриалната революция 2 века по-рано, и извадил милиарди обикновени хора от мизерията и бедността. В същото време обаче дори водещите капиталистически икономики платиха цената на обществени блага, като чистия въздух и ефективното управление на водните ресурси. Провалът на усилията за сключване на ново глобално споразумение за климатичните промени е симптом за парализа. Заедно с голямото богатство, капитализма доведе и до огромно неравенство. За всичко това сега ще говорим с моите уважавани гости, професор Михаил Константинов и Борислав Сандов от Коалиция за климата. А вие, професор Константинов, нямате нужда от представяне на нашите зрители. Наричат кризата финансова. Тя е и финансова, разбира се, но това не е, тя е ресурсна. Ние в момента сме изяли ресурсите. Крайно време е да се разберат едно-две неща прости. Богатите трябва да престават да бъдат толкова богати, защото не им е нужно. А бедните трябва да спрат да се размножават. Абсолютно съм съгласен с думите на професор Константинов. По-малко деца на тази земя. Абсолютно. И по-малка разлика в богатствата. И ако може, стига с това пускане. Абсолютно съм съгласен с думите на професор Константинов. Непрекъснато чуваме за нов световен ред, някакъв нов капитализъм сега искат да измислят. Това част ли е от решението на проблема или просто го затлачваме още повече? Ние го казахме решението. Абсолютно съм съгласен с думите на професор Константинов. Всички трябва да се ограничиме. Не само големите лапачи. България, за съжаление, пак е от страната на лапането. Просто всеки в индивидуалния си живот трябва да му ясно, че трябва да се ограничи. В същия момент съществуват вече нови подходи, нови модели. Да речем един от тях, професор Константинов каза, това е Дегрол модела. Всъщност, пак е някакъв тип развитие, но е с отрицателен знак. Понякога можеш да ограничиш разходите и да бъдеш по-богат. И да бъдеш по-щастлив. Трябва да се появи държавник, опасявам се, че това може да се нарича фюрер, което е малко по-опасно, но това ще дойде накрая, който трябва да не само да каже, ако трябва да го наложи това нещо. Абсолютно съм съгласен с думите на професор Константинов.